България. Днес имаме много трудната задача да връчим 19 автомобила Мерцедес. В този момент, защото днес сме тук заради, а, заради нашата автомобилна концепция, автомобилите Мерцедес, искам да ви представя госпожа Катя Боянова, която е търговски директор на Silver Star. Тя ни уважи с присъствието си днес и иска да ви приветства с няколко думи. Вие продължавате да бъдете нашия най-голям клиент. Вие сте клиента с най-голяма сложност на сделките, но и наистина, повярвайте ми, лично за мен, любимия ми клиент. Аз ви пожелавам още повече успехи и до нови срещи, приятна и ползотворна вечер. Здравейте, здравейте! Казвам здравей на нашия гост, който съм поканила да си направи едно интервю и да сподели своята лична история. Това е Давид Златинов, бронзов лидер на организация. Нямам търпение да сподели своята история и да разкаже а, своята опитност, а, успеха, начина на мислене да сподели с вас, а, въобще за всички качества, които е придобил през тези години по пътя на успеха, докато стане на тези титли, така че как се става на 21% тим лидер, орг лидер, бронзов. Сега ще разберем от вдъхновяващият, огненият, много динамичният Давид Златинов. Заповядай тук при нас, за да споделиш. Давай, Пърто... Цвети. Неуморен си във всичко, което правиш, и в техническа част, и в страста, и в това да заразяваш аудиторията и да водиш събития. И въобще има много неща, които я за теб самата не знам. Така че сега ще ми е интересно да науча. Ам, тук да ти споделя ако права, за да можеш да покажеш слайдовете с нас. Добре, добре, окей. Първо искам да ти благодаря за поканата. За мен е изключително удоволствие и чест а, да направим тази среща, защото а, аз самия съм се вдъхновял от историите на много успешни лидери, включително и на тебе. А, ще поговорим малко по-късно и за това. А, защото а, пътя с ЕОР е много интересен, това е един начин на живот, не мога да нарека работа или бизнес само, то е много повече от това. А, и така, а, добре, а, я да ви сега, а, дай права за хост, за мога да си шерам да. няколко приготвя за всички, които ще гледат. Вярвам, че ще бъде интересно да малко от нашия път и на нашата история. Да. А, а, окей, вече би трябвало да, да се виждат слайдовете. Да. Добре, а, аз съм партньор от 2009 -та година. Тази, тази година правиме 14 години по мои сметки а, в ЕЛР. И да, а, сега ще разкажа малко а, за, за нашия път, Това е кратката версия на нашата история в най-важните титли и слайдове. Това, което винаги казваме, че а, парите, колите и постиженията. Не са тук за да покажем, че ние сме много велики и сме нещо богопомазани. А, това е просто една отправна точка, в която всеки един може да намери себе си, а, да повярва и да си пожелая къде си да бъде. Аз по същия начин на времето, когато виждаха успешните лидери, а, в това число и ти, цвети, а, съм виждал резултати, виждал съм коли и съм си мечтал да бъда някъде а, в тези нива. Така че, а, ги цифрите и титлите като отправни точки, а, а, вие може да бъдете много по-добри, защото всеки човек има неговата история. Всеки един а, от нас а, има различен път, през който минава. Не казвам, че е лесен, напротив, интересен е. Имат своите трудности, предизвикателства, през които минавам абсолютно всички, но пък си заслужава. Okay. Да, и така се шлифова лидера, така, така израства. Няма как. Нека, да, само видях, нали, да, ти ли ти ще кажеш добре, преди какво? Диджей и парти. А, а, да, точно така. Значи, аз по професия съм дисководещ. А, всъщност нищо друго не мога да се освен да пусках музика. Последствия съм учи -е, да за... голям талант също да водиш цялата енергия а, на едно събитие. Не го подсъдявай така. Да. И дълги години а, пусках музика из различни заведения, а, после станах сватбар. А, много се смех на тези колеги, а, но всъщност това е много готино човек да прави сватби и да съчетава две души в едно. А, така че, като цяло, са два доста различни стила на работа. Да, да, да си в дискотека и а, да водиш такива партита. Но за това няма да го сега в момента. По-важното е, че останах без работа. Защото не съм човек от тези категория послушни а, работници, но мразя някой, който не разбира да ми дава как да си върши работата. И а, не ме мрази да работя. А, така че съм си държал винаги на това, което мисля, че е правилно и съм си устоял позициите и това ми е косто да остана без работа. И то така остана без работа, че от две различни места му вълних. Просто как? защо не си съгласен да работиш по нашата правила? Чао! А, и това беше един от най-гадните моменти в моя живот. По някакъв път ние ни се случват кофти неща, и ние си мислим, че света се свършва. Mm. Точно горе-долу така беше и при мен. От сегашната позиция мога да кажа, че това е бил най-добрият момент в моя живот, защото а, това ме е накарало да започна да търся възможности, да се оглеждам, тъй като когато човек му е добре и е окей, okay, по платени са му сметките, взима хубави пари, а, той не се развива. Вторият на мисли искам да отворя една скоба, независимо кой ще гледа това видео. Независимо от кое екип сте, независимо а, а, дали ви го е казал най-близкият приятел или някой напълно непознат за ЕЛР, моят съвет е дайте си шанс да опитате и най-готино да опитате да, да пробвате бизнеса с ЕЛР, когато сте добре, и имате финанси и, и, и работите. Защото начинът по който аз статирах в ЕЛР беше ужасен. А, повече от една година нямах никаква работа. А, много трудно а, успях да съчетавам неща така, че си плащам сметките. Всички заделени пари, които имах, фактически изчезнаха, защото бях свикнал на начин на живот с широки пръсти. И започнах да взимам пари на заем. И в такъв един момент, в който а, дължах на много мои приятели пари, аз чух ZLR от а, мой а, приятел, а, който дълго години сме работили заедно, даже на някои от снимките може да го видите, тогава се казваше Юли Джис, сега се казва Юлиан Нянов. А, Търсихме, търсихме и а, отидахме на една среща, в която той ми беше казал така, а, майка ми а, е намерила нещо, с което може да си изкарва добри пари и а, в рамките на няколко месеца човек може да постигне чудесни резултати. А, този разговор го водихме точно в момента, в който ходихме в Радио Фокус да бъдем радиоводещи заедно с него. Много ни харесаха, големи са дори сме, но а, искаха да се работи на смени. Аз бях много на вид, защото бях много скъсан. Юлиан тогава каза, не, аз искам да работя от 8 до 5, от понеделник до 5, събота неделя да почивам. И той си държеше на това. Та, общо взето тогава варианта ни беше да отидем да чуваме майка му, която месеци наред ни обяснява как ще караме мерцелес и ще пием алое. Таня Досева се казва. А... щяхме да отидем да чуваме само и само да ни остане на мира в един момент. А, но а, тогава, тогава някакси а, аз реших да отида. Може би беше правилният момент. И на колко години беше? Е, сега много сложно да го сметна, но аз съм на 38, при 14 години, сега ще ти кажеш. Да. Ясно, но... 24. <същи> <същи> 24 години. Но а, Искам да кажа следното. Ние а, с Юли и а, така доста сме искали да работим нещо за себе си. Винаги, когато сме бачкали по заведени и ние сме работили до голяма степен на процента от хората, от партито, от това, което се случва. Тоест, .е. не сме разчитали на а, а, твърда заплата. А, това може би мене ме грабна в Февер, когато отидах на срещата. На срещата беше. А, една дама, която беше на половината на моите килограми, с супер силна енергия, размахва, вика, крещи. Познай за кой става въпрос. Да. А, кремена oh. плачела торнема вече. И седнахме на, на тази среща с Юли и още двама, трима човека беше поканила Таня. А, кремена започна среща с. Няма да ви продавам нищо, няма да ви убеждавам в нищо. Аз се успокоих. <съква> нищо не разбрах. Никой нищо не разбира първия път, да знаете, спокойно. Нищо не разбрах, освен някои важни акценти. Първо, че вече има хора, които имат резултати. Макар и да се боряха тогава на пръски, това бяха хората, които имат резултати. Второто, което разбрах е, че аз така ли иначе ще бъда клиент на такъв вид продукти. Е, това, приемам някакъв крем от LR, който ползваме, тук някъде а, ми парфюма... Това са завими в банята. Нали, реално погледното това са неща, които така или иначе всеки от нас ще е полза до края на живота си. Ние беше все така, какви ще бъдат като марка, откъде ще ги Разбрах, че е немски завод и разбрах, че продуктите са произведени в Германия с немско качество. Още тогава знаех, а, а предполагам, че и много от вас вече знаят със сигурност, че в а, нашата прекрасна мила страна България идват продукти с една и съща търговска марка, но вътре съдържането корено различно, защото заводите за източна и западна Европа са различни. Без да конкретизирам каквото и да е било. Това, което ми направи впечатление, е, че ЕЛР произвежда едно място за абсолютно всички държави. Нямах пари да стартирам. Както виждате, това е молбата. Тогава... А, с 198 лева, ако не се уважам. 200 лева беше му. Не, 151, не е ли това? Ами, 151 плюс а, стартов пакет 58. Ага, 98, да. Да. Добре. Моята му беше малко фалшива, на серокс направена. <сък> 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 а, да, Изприня. Във времето, в което за станеш партньор, трябва да имаш факс. Аз нямам факс. Е, аз ходих за... до почтата за едно левче, пусках му обите. Е, супер. А, искам да ги кажа тия неща, защото в днешно време на хората им е супер лесно. Много неща са променени и да. са добрени, нещата стават много бързо. А, и тогава аз чух всичко. Нали, хареса ми всичко. Всичко беше много яко, много добре. А, обаче имаше и малък проблем нямах пари да стартирам. т.е. нямах пари да си взема първата поръчка да стана партньор. Това е условието на компанията и има железна логика в това нещо, защото няма как да препоръчваш а, на хората нещо, което ти самия не ползваш. Тогава Юли ме дръпта на страни и направи най-добрия стратегически ход, който днешно време му носи много добри дивиденти. И на него, и на мен. <сък> Каза ми гениалната идея. Ми брат, вземи пари на заем, защото <сълтатъл> so, аз му викам, няма как да стартирам не че но, кеф, той казва ми пари назаем. И аз така стартирах с пари назаем. заем когато, когато, започнах този бизнес, изобщо не знаех какво влизам и докъде мога да стигна, винаги съм си го представил, че ще имам големи резултати. Даже ще ще покажа колко големи представи съм имал за, за моето развитие. А, това е моят автомобил тогава. Каза се, Снупи, не си сам, че мика, много сладка количка беше. Това са първите, може би за мен най-важни чекове. Едно време, помниш, че ги получахме по пощата, само си ги свали човек. Да. Ние ги наричаме чек, но то си просто извлечение. Да. А, винаги за мен предполагам, че и за теб е много важно един партньор да вземе първия чек. Първият чек е най-важното да. за мен. Ти си взел да. повече от мене. Аз съм 7 лева, ти си на 32 и ха. Е, супер. Добре. А, сега, тук това, което разбрах, е много важно. Значи, Библията пише, който е верен в малкото, ще бъде верен и в многото. И аз това нещо го знам. И гледам сега, тази фирма ми е платила 32 лева и 59 стотинки. Аз съм свикнал, българските шефчета по дискотеките винаги закръглят, ама в тяхна полза. И мен е това много ме не съм за един лев, не съм за 5 лева, но винаги ме дразва да ме прат на тъп. Това, което много ми направи впечатление, е, че компанията плаща до стотинка. Mm -hmm. Така. Сега обаче аз гледам чека и гледам банката и ми липсва от 5 лева. Извъна в офиса, тогава беше Офиса не, не беше както е сега. Нали, Готи хубав офис, шоурум, това. Някакво апартаментче. Аз не знам даже къде е било това апартаментче. Не, в говорих... София, може би, не знам. Още. И би, а, значи, в някакъв апартамент София бил офиса, но не. Защото нали, малко по-късно го откриха то е на царя. И те казаха, добре, господин Зотинов, сега ще проверим какво става, така, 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 Не знам точно с кой говорих тогава, но а, след един ден-два някъде ми звъд и ми казват, ами, господин Зотинов, вие сте си открили банкова сметка, където има минус а, 5 лева за пластиката на картата, затова там няма 5 лева. Добре. Колко са точни и сериозни? Тук разбрах, че нещата са окей. Okay. Тоест, аз го направя определен оборот. А реално погледнато, аз тогава съм се видял с някой човека и трима човека са стартирани. И, и това са хора, които едно семейство, а, един мой приятел, един друг приятел, и мисля, че някои от родните, И видях, че системата работи. Тук може да видиш един много сериозен надпис. Голям, да. грозен. Да. Така. Това е цел. Аз исках да имам годишно 863 321 евро до 3 години. Mm -hmm. а, нямам ги, но това, което искам да акцентирам в момента на нашите зрители, е, че не трябва да ви спира нищо да мечтаете. Мечтайте на едро. Ето сега виждам, че ти си в космоса и има една много готина приказка. Цели се звездите да стигнеш в луната. Mm -hmm. Много е важно човек да има големи мечти. Така че... А... Аз от самото начало започнах с големите мечти. Даже с пончката стартирахме заедно с Юлиан. сигурен един месец се в тях. А, гледахме Мерцелеси, кефихме се. Той си сваляше клипове да си ги гледа в Мерцелеса. Аз викам, мане, колко е аз си записвам МП3. Примерно, нали, гледаме яхти, мяхти, обикаляне, пътуване. бе, бяхме като изперкали бе. в един момент. Ако ни беше видял някой страниш, как тия хора, не знам, какво им е станало. Нали? Uh, но, но, това е оная тръпка, този ентусиазъм то в началото, че ти си е видял как мога да си сбъднеш мечтите. Да. Аз не мога да разбера как мога днешно време все още да има хора, които ти да му кажеш какво мога да се постигне, какви железни резултати има компанията в България. просто и uh, някой да седи и да каже ми добре ще си помисли. <сък> Над кое, бе? Над кое? Пенсията ще те оправи един ден? А, случайно някой да работи повече от 5 години в дадена фирма или ай, максимум 10. Да ги смеят постоянно, имате кучество на всяка. Защото много по-ефтино ти излиза да почнеш с нов човек с малка заплатка от начало. Но има и умни хора, които чуват, виждат, стартират и женат плодовете и в нещо време са по-добри от теб и мене, взети заедно. И имаме много примери за това. Uh, и това е нещо, което в последствие разбрах, че компанията е много сериозна. Няма го така нареченото правилото на първите. Втория месец аз вече бях на събитието, на което връчка uh, твоя Мерцелес и другите пет. Uh -huh. 16 uh, май. Си, да, спомням си, че трябваше да стана на, на 6% за да получа покана. И реално погледнато, не uh, ми, ми стигаха ни 100-150 точки, нещо такова. Това, това е много интересна история. Как сега на 14% ли дойде на партито ни? Не, не, не. На, 6%, на 6%. А на 6%. На 6%. М -м -м. А, аз, съм, аз съм април, а май месец беше партито, разбираш. Аз тръгвам да. на април месец. Да. А, и юли правеше едно черно парти с мен си Нямаше много хора. Бях с него. Uh, той пускаше музика, аз съм с него на пулта, слушаме, лафиме си, мечтаем си, на мерцаре като тук обикаляме се, тъни грандомански изпълнение. Е и в един момент uh, имаше едно момиченце, дето управляваше светлините ефекти. Не знаеш, всяка дискотека, мини лампа, да. мигащи така, И в случая беше едно момиченце там. А, uh, и аз искам да отида на това. Няма от къде какво. Що, реално погледното, както сега в момента uh, остават някой ден от края на месеца, нали, uh, на 27 февруари го записвам, сега кога ще се излучва, не знам. Но такъв момент беше в края на месеца, трябваше да финализирам. Искам да мотивирам всички хора, които са партньори, ще го гледат и някъде ще бъдат в края на месеца, не се отказвайте, Дайте всичко цей. И а, аз започвам далече с това момиче. Викам бе, Виждам, че се занимаваш тук с ефекти. Аз едно време също бях това. Аз съм диджей, така, така, как реши, така, така. Фанахме и фанахме на приказката. Юлиан скача така в нищото и каза, Ама отиди там зад стълбите, той ще обясни как да изкараш първи. Ти отиди с него там зад стълбите. И тя. А, а... не искам да ходя с него зад стълбите. Не, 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 спокойно, спокоен, отиди там, той ще седне и в един момент. Пуснахме един диск миксина, то нямаше никакви хора в дискотеката, ставахме на автопилот всичко, седнахме едно паре, извадихме една, а, нали знаеш, те касовите бележки, където се пишат а, като няма касов апарат. Едни тестета такива, взехме и почна Юлиан да траска, аз обяснявам, и тя накрая вика, добре, а, ойма, утре ще напишем моба. Аз отивам на утре, а, не ми дига телефона, и си тръгвам. И так му, а, там, тя значи, беше малко четири, аз бях стигнал някъде до младост две, тя ми звъни, извинявай, спах това, това, това. А, окей, ай да видяхме се, написахме му Всичко точно, взех, взех си продукт. Никога повече не го видях това Изчезна. <сълт> нали, само си взе продуктите и това е. Да, само си взе продукти и това е. Но това нещо мене ме не вкара в голямата игра с. А, а Събитието на партията. Да, връчиха вашата Мерцелеси. Беше нещо уникално, грандиозно. 5000 души от цяла България. И човек имаше, беше откачен продкачена работа. Ам, и а, за мен това беше един от а, живото променящите моменти. Чакай, че нещо Аз ми... изчезна. Аз те чувам много добре. Да. Аз да, много. точно, живота по защото ти, вече това, което сте си фантазирали, нали, виждате го, как се случва. Да, ме, виждаме как се случва а, и реално погледното видяхме, че компанията е сериозна. По-късно разбрах а, сега, а, че реално погледното има голям проблем, а, докато се върчат тия автомобили да се дадат, фирмата е нова за България, тогавашното представителство на Мерцес нали, гледал много скептично върху цялото това нещо, но господин Барициус отишъл и е свършил работата, както трябва да се свърши. А, и реално погледното гарантират ЕЛР за вашите автомобили и всичко става както трябва да стане. Uh, просто беше, беше нещо като от, от, на Оскарите. Аз не съм на Оскарите, но горе от кола да си го представям. Да. да, да. И аз го чаках този момент година и половина да дойде. В смисъл, аз не знаех колко ще ми отнеме ден. Аз просто аз си мечтах с Рено 19 и, и, и как казах, някога ще го взема, не знаех кога. Но просто за да. година и половина се получи. Да, да, супер. Uh, и а, общо, взето, това беше много важен момент. Ние видяхме за какво и да рече, но съжалявам, че нямам а, много снимки от тогава. А, ще ги изпълнявам. Имам няколко кадъра с: имах една Nokia 58, дето снима като а, и, много сложи. Ние, ще пратя някои снимки имам. а, Беше много яко, беше много яко, наистина. А, Тоест, а, как... за теб е било яко, защото пък аз имах такива. А, едно момче, което по време на квалификацията за този Мерцедес, тя тогава трябваше 6 месеца, mm -hmm. а, той всеки ден ме питаше айде, кога ще ти даде то Мерцедес, айде, кога, ма ти лъжеш, ма ти тако, ма ти тако, ей, побъркаме. и накрая този Жоро дойде, стоя с а, ръце в джобове, гледа, с рамене, гледа и аз повече не го видях. Yeah. Значи, също... Много хубаво. Много хубаво. А ти си взел всъщност ентусиазма и си казал и аз мога и аз ще го постигна. Да. Сега, а, значи това, което искам да кажа, това на партньорите. Нали? В момента говоря на партньорите. Ако си мисли, че хората, които са ви казали а, ще стартирам след като вземеш колата да. или ще се развия след като... Нали? Това няма да стане. Да. Значи 99% от случаите тия хора най-много да те потупат по рамото ти кажат, браво, браво, браво! И тебе ти те изтеглиха. Да. А, нали. Така че а, реално погледното, тези резултати, автомобили, пътешествия, признания, а, които се дават на, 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 от компанията на, на лидерите, на менеджерите, а, това най много мотивира активните партньори. Хората, които не вярват, нали, а, те, те ще бъдат това неверни винаги. Значи, блажени вярващите. Значи, всеки един средно интелигентен човек може да сметне две и че прави четири. Невска компания, луксозни качествени продукти, партньорство с звери като Брус Уилис, най големият клиент на Мерцедес, с България и света. Колко трябва да си тъп, за да мислиш дали това е окей okay, или не е okay, окей и работи или не работи. Така че, не си мислете, че като вземете колата, хората ще избухнат и ще почнат да си пишат сами мълбите, а особено ти ред не са вярвани. Не, това е автомобил, който компанията ви дава за вас, за вашето спокойствие, ваша сигурност и за вашия екип. Защото аз много си обичах Снупи, но знаеш ли, примерно, за заходене на семинар от морето ходих, бях диджей на морето, а, правят а, лидерите обучение в Повдив, аз цял вечер съм бачкал, и тръгвам с нупи до Пловдив и ми пада аспуха малко преди Хармани. Добре, че имам сестра там. Организирахме набързо да го завърят аспуха, защото рамжеше като Амборджини. И с да стигна от там. За това е новата кола. просто да имаш спокойствие от точка А до точка Б. И това е един вид пагон, да покажеш къде ти е развитието и резултат. Да. Uh, в днешното време хората могат да постигнат много по-бързи резултати, има много примери за това. Но uh, искам да ви кажа, тогава uh, също имаше бързи резултати. Аз бях мотивиран от uh, вашите бързи резултати. Защо бързи? Някой ще каже, би години и половина бърз резултат ли е? и садур, ти 50 години като работиш някъде, ще караш чисто нов мерцелес, ще взимаш и тия доходи. Няма как. Сравнително с традиционния начин на работа, дори традиционните бизнеси е РВХ. Да, общо взето за 18 месеца станах тим лидер. А, ергенче. А, само да ви обясня. Тогава минималната заплата беше 250 лева. Нали, а, това нещо, а, тук преди няколко месеца говорих с моята читалителка, защото в момента а, за да стартираш в пак има стартови пакети, да си вземеш, да, да пробваш продуктите, но забележете, тогава тези бонуси, това беше минималната заплата. А, така че това, това бяха много пари. <laughs> много пари. И така, а, това е първия ми офис. Тук с. Хора, които тогава ми се довериха и ме последваха, а, някои от тях а, се развиват а, в момента в други области, okay. тук няма нищо лошо, но са хора, с които се чуваме и се виждаме а, и аз съм щастлив, а, че ги познавам благодарение на ЕЛР. Всъщност само един да познавам, това е Димитър Стефанов, той ми беше преди това съученик в а, а, гимназията и го срещнах, когато ходих да взимам книжката, отказах, че ми я бяха взели което е голяма етап. Са с снупи да ти вземат книжката, много голяма етап, ама тогава така стана. А, пак беше гаден ден в живота ми, нали, когато ми я взеха, но всъщност тогава, когато отида да си я взимам обратно, видях ми така, който последствие ми стана първата 20 ница и до голяма степен всички хора са след него после. А, ето това са лидерите на организация в, в нашия екип, в нашата партньорска мрежа. Да. А, това е важно да го уточниме че лидер на организация си едно, пък партньорска мрежа е нещо съвсем различно. Не, в партньорската мрежа може да имаш много организации. ЕЛР да. промени много живота ми. в момента това, което имаме възможност да изживеем, лично аз много обичам да пътувам. А, много се бях запалил за новите автомобили. А, за много кратък период от време имахме възможността да карам а, а, клас и след това Mercedes C-клас. Наистина колите са нещо, което много мотивира хората. Защото преди ЕЛР, може би единственият вариант, който минаш през закъл, да има много колер, стана такси си метриджер, защото те така не им ги дадат изплащане там. Моите mm коли. -hmm. Така че това, това нещо, което много, много мотивира да пътувам. Mm -hmm. в, в, началото започнах сам, после се появи а, рали и имахме една а, пауза, от а, активност в бизнеса. Това не го позволява компанията и самия бизнес го позволява. Никой няма да ти се кара, защо не си направил семинар, среща, обучение или е ли, какво си. Всеки може да работи, когато и както иска, по какъвто и начин. Ударахме се на творческа вакансия, която си направихме, две красиви деца. А, и тогава това... на кой ниво си бил? Тим лидер? Ага. Да. да. Uh, и uh, реално погледното от децата започнаха да растат. Uh, и ние подновихме нещата сериозно с бизнеса uh, и, и за сме, ще се върна пак в графиките ви покажа за когато човек вземе решение нещата, как се променят. Uh -huh. uh, но това, което искам да ви кажа, е, че ЕЛР много променя живота на хората. Аз лично много обичам да пътувам и имахме възможността да пътуваме на няколко места. Сега ще покажа друго нещо много интересно. Ти знаеш, че в компанията. Uh, имаше едно състезание за ходене в Дубай и Формула 1. Помниш ли? Да. Окей. Okay. Малко ще стигнем до там. Аз не го спечелих, но си го мечтах да отида. И реално по минуто отидах пак чрез ЕЛР, защото по бонусите на ЕОР си платих с крузията, но отидах. По същия начин беше и с Йордания. Имаше от България, от Йордания, мисля, че беше Росен Димитров, само ходил. Mm -hmm. uh, да. И така. Да. А, uh, тук сме на uh, годишни бонуси Фатина. Да. А, uh, това е прошето на Христос Вългарист. Имахме да. тук с, Христос и Пени. Беше много да, беше, бяхме по и по-слаби, по-млади. Uh, е, това е господин Барициус, благодаря на който така, на, uh, стартира административно бизнеса в България. Анастасия Хаджи Гюрдаки го вкарва като а, спонсор да. и лидер. Но най-забавно ми беше, когато разкаваше господин Брицеус, го питали как ще поддържаш. Нямаме бюджет за офис в България. Ще го направим вика, без бюджет, бе, няма проблем. Така че е голям човек. Голям човек. А, тук е Вис ахлад, аз, да. а, а Заедно с а, а, да. Пени. Uh, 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 Пърскиви, uh, пърски. пърски. Да, извинявам се. Uh, уникални емоции, невероятни да. живяване, който, който не е ходил на събития на ЕЛР, не може да си го представи какво е това. Значи всички са странно усмихнати, всеки си казва здрасти на всеки, всеки се снима с неки и всички си говорят, едно, се познават от цял живот. Да. Да, не е, нещо. Аз мисля за Да. Uh, това е от uh, второто ни ходене в uh, завода. Да. Аз бях там а, а, преди това един път, после ходихме заедно с Рали, да. а, м, ходихме до новата производствена база, а, беше много вълнуващо, така една страхотна група от България. Приятно изживяване, за мен беше също за вода, невероятно. Да. А, имахме възможността да, да отидем на екскурзия до Израел. Тук ходихме до Дубай, Mm -hmm. а, и, както ти казах малко по-рано, беше ми мечта. Не исках да отида, не можах да го спечеля. Моят съвет е дайте всичко от себе си, когато има някакви състезания, печелете ги. Но, реално, по помежду, дори да не ги спечелите, спокойно, продължавайте бизнеса, поддържайте ритъм и ще го платите и пак ще отидете с пари от ТЛР. Тук ве, ве, вече ходихме с децата до Йордания. Много хора по време се оправдават с децата си, за да не правят бизнес. Абсолютно. Аз с моите деца хода на семинари, с моите деца хода на продуктови партита там, да обясняваме за продуктите, но им обяснявам, че всъщност ходането там после ни кара да ходим на екскурзии. Те знаят. Те ползват продуктите, говорят за тях в училище, коластра, лое. От малко И... са търговки. Асистентките да. на тати. Момичетата да. на късмета, нали? Да. И, реално погледното, имахме възможността да ги заведем в Йордания на екскурзия. Това, което беше едно от най-неките неща, както виждате тук, това се нарича съкровищница, но ние всички го знаем като сградата от Индиана Джонс. М -м -м. Uh, има едно кафенце. Тук долу с срали сме седнали, пием си кафенце. Аз си бях купил карта за интернет. Точно тук си регистрирах нов партньор. Слава Богу, вече сме в модерния свят. Mm. Не ни трябва факс. <сък> да. Uh, и uh, това показва бизнеса колко ни е гъвкав. Да. Ето, сега Цвети се намира в космоса, аз на Земята, правим онлайн среща. <сък> uh, тук имахме възможността да, нали, да стартираме нов партньор, да, да видиме красотите на Йордания, спахме в пустинята, беше нещо уникално. Така че не се оправдавайте, уважаеми а, партньори или кандидат партньори, че имате деца и те ви заемат времето и ели какво си и така нататък. Напротив, заради децата трябва да направите. Точно. Хора ми се оправдават, ми нямам време. Ми, Нали, и Когато деда... това нещо, че има БВЛР, унаследяване на дохода. Кога го чу? Когато беше родител вече или аз съм, нали, по принцип, когато следях бях на 24, сега съм на 38, не, не, възнамерявам да умирам скоро и не го мислех много от тази гледна точка, uh -huh. но е, да, има и унаследяване на дохода, така че това, е, това е голям мотив за много хора също да, да стартия но нали, така, тогава просто не съм умисля в тази. <сълт> да, иначе има такъв договор наистина, защото някои хора и това са ме питали. Има и такъв изобщо договор, вярно ли е това? Да, така, има такъв договор, където <сълт> може да обявиш наследник. <сълт> и така, а, тук имахме възможността с а, наши партньори, е, че имаме а, партньорско пътуване! Извън България, а, не е иницирано от от Наси и а, мога да кажа, че аз тук нямам точно хубава снимка, която съм сложил, но а, направихме на Бурж халифа продуктово парти. А, и сега а, тук в пустинята извадихме своите продукти. Ние насяка се гордеем с тези продукти, цвети, а да, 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 мога да изглежда много откачен в, а, в очите на хората, ама знаете ли, че изобщо не ми пука. Не е си, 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 откачено си, предположение, че знаеш какви резултати, как лекуваме с тях и как да. закърпваме огромни рани, дубки, какво ли не, и какви ли не хиляди болести. А, не, казвам ти, защото аз имах сериозно охапване от куче, и всъщност тази дубка, дълбока на белия зъб се затвори с алоагела. И... Есть, а, а, за тези, които не знаят, Учиш да. ухапване, не се зашива. Тага, Трябва... да. да. Брат ми също го беше ухапал. Куче му подарих една аптечка и всичко е наред слабо. Качи. Като... Да. И продукт, а, казваш да, навсякъде си ги носиш добре. Навсякъде моя апел към партньорите, които ще те гледат това. Гордейте се с продуктите на ЕЛР. Където да отидете. Аз навсякъде казвам, че заедно с Брусо или с света. А, просто продукта е нещо, което ти генерира оборот. За с парфюма на Брус Уилис, да, чакай. Да, <рък> да, <рък> да с парфюма на Брус <рък> а, <рък> Да, <рък> да тук, тук, му, тук му е привършил един малък и а, той то парфюм е навъртял повече километри от много хора в България, нали? <съща> а, така че радвайте се на продуктите, гордейте се с тях и когато имате възможност, ги показвайте, демонстрирайте вашата гордост. Хората си купуват стара кола от горобни и се спукват да се фукат във фейс. нали? Така че а, да. гордейте се с продуктите, защото те са наистина невероятни. Mm -hmm. а, тук заедно с екипа имахме миналото година Uh, доста предизвикателно беше, но uh, нали, се получи добре. Mm -hmm. Предизвикателно, защото ходихме до Бодрум, 60 човека с автобус. Бяхме се щупили от път и два mm -hmm. дена, докато влезнеме в uh, релси, нали, трябваше да мина, но uh, беше много яко. Ходихме uh, на яхта, говорихме си, uh, всяка вече събирахме край басейна, на маста, а в разговорите, когато комуникираш, така най-много се обучаваме. Mm -hmm. Защото всеки споделя различни неща, през които минава. Беше много яко и вече имаме първите плодове на хора, които са били на такива събития. Тоест, специално Богдамин вече първите плодове. Развиващи се партньори. Тук в дясно може да видите офиса. Виждате работни офис. Тук mm -hmm. също има нов партньор от плажа. Не знам, ти сигурно си чула една книга, имаше плажни пари. Да. Аз много представя как го правя. Ето тук, на плажа, партньор, нещо уникално. Благодаря а. на всички, които бяха тогава заедно с нас. Тук имахме възможност, а, понеже аз съм живял в Израел преди години. Аха, а аз съм го И така, доста долна доста ми се искаше да им направим подарък на тях, да отидем отново там, където сме Живяли, ходили, разхождали се, яли, пили, mm -hmm. евентуално са с някой познат. Декември месец имаше една така, възможност и, и ние се възползвахме от нея. Отново искам да ви покажа ето, любимите ми парфюмчета, как насякъде си се фукам с тях и yeah. си хода, и небрежно раницата е на ЕЛР. Не знам дали ви прави Естествено, че шлей. я пътувам с нея сега. А, да. mm -hmm. Има много по-хуи раници, но mm -hmm. те не ти носят пари. Да. Много хубави кремове. Кремове по 5000 евро. Много хубави парфюми по света. Разбирате ли? Но тук има уникално съчетание между качество, цена и възвръщаемост като бизнес. Така че едно но заради тази комбинация от трите компоненти, качество, цена и възвръщаемост на инвестицията. Сега в Израел все още няма открит пазар но ние пренесахме няколко продукта. Това е лелята на наша партньорка. С нея се видяхме и занесехме продукти на ЕЛР. И си викам, ти представяш си Давид, сада Сада то Анастасия Хаджи Гюрдаки. Един ден отварят Израел и и yeah. аз съм в какво бизнеса там. Да, ще бъде още уникално. Тук виждате как работя пак на плажа. Слаб топа. Тук отново имам нов партньор. А, това е на нашето Airbnb Си бяхме взели а, да. горе на последния. Та ще една тераска, една хубава гледка. Да. А, къ, съм си правил въвеждащо обучение. Ние го наричаме а, стартов тренинг. Първи стъп. Стар... Няма значение. Обучение за нови партньори. Но това беше на пристанището на стария град а, Яфу. А, и е много яко, защото а реално по аз съм си правил бизнеса, докато си почивам. Да. Тук може да видиш един много як аз много се гордея с него. А, в ляво съм аз 1995 година. А, живяхме до един парк, аз се Ган Давидов. А, и после 2022 година, след 27 години разлика. И тогава съм бил с жълта тениска и сега съм с жълта тениска. Много интересно. ни почти в момента успехът, е видимо. Да. Много хора може да видите как а, а, им се случват нещата а, mm -hmm. и тук имаме невероятни събития в България вече, а, защото когато аз започвах началото нямаше чак такива неща а, и когато имате възможност и някой ви покани на такова събитие отидете, защото а, Всяко събитие има своята важност и цел. Започва от най-малките. Просто среща с а, спонсора или наставника или лидера на кафе да се консултират. Това е най-малката среща, но тя също е много важна. А, малко събитие, в което да се покажат продуктите или малка групова среща от 5-10 човека, а, която говорите за бизнес. А, голям семинар, на който да, да видите на вашия лидер организация събитието. Или тези национални събития, които се правят от компанията. Ето тук долу дясно съм сложил снимка, която правихме заедно с цвети и други лидери, едно събитие. Чисто като информация надали е нещо, кой знае колко получи, но, но хората усетиха много силна енергия и емоции от това събитие. Благодаря на всички, които взеха участие и го направихме, и на тези, които дойдеха. Защото. Лидерите имат нужда от партньори, които да ги следват толкова колкото партньорите имат нужда от лидери, които те пък да следват. Това е една симбиоза. М -м -м. И ние всички тези неща ги правим точно за, за вдъхновение на хората. Така че, общо, взето, това е. И аз имам въпроси. А, да, сега, сега е момента за въпросите. <съща> Благодаря за това цялото споделяне на, на, кратко историята, защото все пак тя е с много преживявания, с много различни ситуации. Но нека да поговорим мъничко само да кажеш за начина на мислене, който ти си променял през времето, през всяка една титла, за да изкачиш, ти си сменил начина си на мислене и ето там да кажеш какво си променил характера си, в мисленето си, в поведението си, в стратегии, начина на, на програмиране, как да си правиш срещи или как да си разговаряш срещи. Просто е за там да споделиш. Защото все още има хора, нали, които. По-трудно им е така да разберат, че тук има личностно развитие. И трябва да работим със себе си. Да а, сега ще ви го кажа по друг начин. Ако смятате ако смятате, че искате да получавате 5000 лева на месец, а нямате капацитета да ги имате тия пари, дори да дойдат, вие ще ги изгубите. Значи парите и успеха идва следствие на а, различни причинно следствени връзки. Една от тях е, вие трябва да станете човекът, който да е готов за тези пари. Да израсне. какво се стреми Нали, да, да се постигне. Значи, първо имаме. А, трябва да се четат книги. Uh -huh. а, съветвам много да се четат книги по тази тема за развитие, бизнес, успех, автобиографии. Нали, знаете, великият български актьор Тодор Колев а, беше казал, нали, много трудно си кажеш нещо с човек, който виделя два вагона книги. А, за да бъдете на, на една платформа с успеха, трябва да започнете да мислите по този начин. Аз лично много мразах да чета книги. Но поч ми стана интересно в един момент и започна да чета. Да. Другото нещо, което е, трябва всеки ден да надделявате над мързело. Всички нас ни мързи. Мене толкова много ме мързи, че нямам търпение да стана един президент и да си мързавам по цял ден. А, така че всеки ден трябва да, да работите над мързала си и да го направите. Ам, много лош проблем се появява тогава, когато партньори в ЕЛР решават, че времето, настроението, а, а, нали, някакви други обстоятелства ще им попречат да отидат да си направят среща или да отидат на семинар. Ами така ли реагирате, когато ходите на работа? Ако шефа ви каже, трябва да бъдете в толкова часа на работа. И, нали, или пък. Ако имате собствен бизнес, ако днеска вали, какво няма да отвори магазина не. Значи много е важно човек да бъде ам, дисциплиниран. Джим Ром казва, дисциплината в една област води до дисциплина и в друга област. Uh -huh. Така че, бъдете дисциплиниран. Не се отказвайте, резултатите не идват веднага. Или ако някой иска да има бързи резултати, трябва да стане обощар, както казва Айнштайн няма как нещата да станат от днес за утре. Наистина, фейлър станат нещата бързо, бързо в сравнение с традиционния бизнес и в сравнение с ходенето на работа. Но си трябва своето време. А, така че. Ето тук, да, да, кажем, от тим лидер до орга лидер има една огромна разлика в сумата. Чека. Нека да кажем какво си променил. Значи ти. А... Чакай сега, това е втори месец. Добре, сега, Далът, сега, си на Виждаш, има две титли Team Leader. Значи mm -hmm. първата титла Team е там, когато съм влезнал в Team Leader. А другата yeah. титла е най-високата ми, най-високия ми чек в Team mm Leader. -hmm. Между двете Team лидерски титли има 9 години пауза. Mm -hmm. Няма развитие. Няма което... цел ли? Не, имах си цел. Имах си жена, правиме си деца, обикаляме си, живееме си живота. Тук си дадах своята творческа вакансия, така да го кажа. Uh -huh. После просто реших, нали, имах фирма за DJ фото, видео и така нататък. Не съм спирал да се развивам, защото аз с тия пари човек не може да живее само. Но това, което ми направи впечатление тогава, моя спонсор Юлиан, той не спря Тоест не си почиваше толкова, колкото аз си почивах. Айде, той имаше такъв пак период, но а, прожи И ми направи впечатление как той се развива и нещата му се получават. Ани, тогава беше станал бронз, мисля, че сребро нещо такова. А, и аз бе, дай да натиснем малко. Какво значи да натиснем? Ами значи да започнем да правим срещи, да започнем да се виждаме с хора и да започнем да работим. А, това не е да по 10 часа да правиш срещи, Просто по една среща на 2-2 два, два часа всеки може да отдели за това нещо. Да. А, и реално погледното, а, от началото на 2019, февруари месец, до септември 2019, дигнахме титула Лидер на организации. Тоест, аз, а, аз имах а, много силна 21% в линия това е за партньорите, които ще ме разберат но нямах рест остатъчния оборот, който трябваше си да си направя. Да. Направих си го и нещата се получиха много добре. И после а, вече това ми е бронзовия най-висок чек. М -м -м. И така, сега работим за трета и четвърта, 20 сеница. Пламки истина там. Да. <laughs> а, така, че, а, между другото и аз на последните години имах творчески, <сък> творчески паузи, обаче вече съм с цели и реших, че... Мало лошо компанията, значи бизнесът е направен така, че това, ние, ние сме хора, бе. <съкък> имаме емоции, имаме чувства, имаме... Събития а... живота, и... да, разни неща, които се случват, значи, да... Uh, най-много uh, съм си кефил, че uh, през този период нито Юлиан ме е ръчкал uh, и ме натискал нещо, нито някой от компанията. Не, той, аз, той само си а... е работил и с пример ти е показвал нови чайкове, нови... Да. Е, таки, пример. Моят съвет е към всички от тези лидери, ако гледат лидери това нещо, uh, има си озряване, има си момент, има си ситуации. Направете така, че хората винаги да могат да ви звънат каквото и да стане. Всеки човек в даден момент му се е случило нещо, имал някаква ситуация, в която той на този етап е преустановил действията в тази посока. Но утре може да ви се обади. И да иска да работите. Uh -huh. Ако обаче вие сте били агресивни, заради вашите лични цели да ръчкате хората, си изпълняват техните, тогава нещата не се получават. Uh -huh. не, не, нашия бизнес модел не е шефски. Uh -huh. Така. Нашия бизнес модел е а, личен пример. Точно така. И добре, как се са, какво ще кажеш за справяне с възраженията? Ти как се справяш с възраженията, че новите партньори в случая все още така им е неприятно, нали, че имат откази? Или не се разбрали? Аз, аз не съм, може би, най добрия пример за, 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 за тия работи. Са в момента по Мине, въпреки всичко си успява, постигна си целите. Въртат изнета някакви гурта с разни курсове и разни такива големи техники. Вижте, а, едно нещо съм разбрал за тези години. Предполагам, ти мож, може да дадеш и твоята гледна точка, ама Цвети, тия хора, които са ти казали да веднага, имат голям шанс да се развиват и да постигнат резултати. Тия, които са си ми възразявали, да. често ти казват, дори да стартират после, не е един да, кой знае колко успешно от тях. Да, да. Значи възраженията за мен това са някакви скрити оправдания и някакъв вид начин човек да си подплати страха и оправданието, що да не почне или защо няма да успее. Може по всякакъв начин да и трябва да помисля, ми, нямам време, ама не знам дали ще се спра, ма то е май за баби това нещо, а, а, мрежовия бизнес. М -м, кой знае какво мога да свикна. Значи, реално погледнато, аз в началото интегрих по една бърза майна на всичките, на, на, на дълго И не съм си губил времето да им обяснявам. Честно ти казвам. Сега малко израсна и се опитвам да бъда а, малко по-делови. Но в началото изобщо, тъй като не искаше, това няма, това няма стане успех, чао и това е. Да. Нали, реално погледното възраженията има, нали, да кажем са тук, а, чисто проба ти да се почувстваш много нали, такъв знаеш, можеш а, вече да си много обигран, mm -hmm. така че да пишеш молба на някой, дето ти е възразявал. После... После, има вече да, Нашата че... работа, само извиня, че да. да да. Нашата работа не свършва след като напишеме моба, а тогава започва нашата работа. Да. Тоест, тяко да. ако си го а, изфинтирал чрез няколко варианта, въпроси, въпроси и така нататък, човека да стартира, ма той не го иска, но значи на мен са ми писали хората му би, само и само се отръват от мене, разбираш. Колко <събил> съм бил настоятелен. На Това не работи в дългосрочен план. Да. По-добре човека да, да си мине по пътя. Да си озрее, да се качи на, нали, да се твоето ниво, с твой начин на мислене и нещата да станат. Никога обаче хората, на които държите, не ги изоставите. Тоест, а, нали, ако имате приятели, кои, които не ви разбират, не искат да стартират в Фейлър, те могат да си ви бъдат пак приятели. Така че не бъдете крайни а, и бъдете търпеливи, защото някой човек в даден момент просто ще ви звънеш и казва, ти знаеш какво ти ми говориш тогава? Mm -hmm. да, да и а, в повече случаи съм забелязал, това а, не мога, да, не мога да, нали, да го приеме като правило. То ми каза, пръв и аз трябва да се запиша при него. Но ако вие сте казали пръв на някой, голям е шанса той на вас да ви звънне. Затова говорете с хората. На мен не ми е казал пръв Юлиан за Имах една педиатълка, когато имаше салон там, а, али, за маникюр, там, постригване, масажи. и uh -huh. ми беше хвърлила един каталог и ми каза много хубава гръцка козметика, ходиш да продаваш професорските салони, ще си изкараш по 400-500 лева на месец. И аз си кака, си гледа работата. Тя даже не знаеше, че е немска. и ми обясни нещата по, по, начин, по който мене не ме грабнаха тогава. Да, грешен начин. Да, когато има грешно представяне, хора... Не може аз да съм бил грешният а, човек взема. на този етап като израстване. Не знам, да. не мога да ти кажа. Но аз в една си аз си го представя да ходя с от салон на салон, а, да взима ни пари, които аз реално по от като правя една сва ги взимам. И нека си мисли се връзваше на, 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 мене си. Аз просто не искам да си го представя. Mm -hmm. Но а, а, Юлиан подходи по друг начин тогава с мене и реално по аз съм се записал тогава при него. Да. Всичко да, така че бъдете хора, подходите правилно с хората, разберете, mm -hmm. че хората имат чувства, емоции, съдби и ситуации, и а, това го казвам, за да, а, да не цапаме бизнес. А, mm -hmm. защото по някой път а, в, нали, махаме други мотиви, просто стремежа си да помогнем на хората, ние ги отблъскваме. Mm -hmm. Да. Нека да бъдем един... Така, освен... Освен на плажни пари, предполагам Робърт Киосаки също си бил вдъхновен от богат татко, бене татко, потоци пари, бизнес школа. Да. Точно така. Да. Така, друго, Възможно да обогатява на... и да си е топ. Да. Това е моята любима, да. А, имаше една въпроси, и отговори на One Piece, 45 секунд на лекция. Да, задължително аз на всеки казвам, че трябва като почне и си, си получи кашона, трябва да прочете 45 секундната лекция. Да. да. Много, много разширяват начина на мислене а, книгите. Когато имат възможност, хората могат да четат и автобиографии, като аз много кефа на, Стив Джобс, а, да. Ричард Брансън, да. Лорен Бъфет, а, Джим Рони, готини сентенции. когато четеш такива книги, а, ти виждаш как начина как е начинът на мислене на богатите хора? Аз да. лично съм израснал с идеята, че богатите хора са а, лоши, гадни. А, е, по това време комунистическо така ни говориха. Да, да. Но реално погледното, а, богат човек а, нали, може да бъде а, добър човек, може да бъде и лош. Те, самите, самите пари нямат полюс. Mm -hmm. Зависимо от какъв ти е начинът на мислене и това, което правиш. А, така да, че за мен тук... трябва да се самосаботирате от, тази, от този начин на да мисли, защото много хора са самосаботират по този да, начин. За мен MLM, аз винаги ще го повтарям, като особено в LR, не знам за други компании, аз тук имам опит, една невероятно голяма платформа за духовно израстване, и нали, защото ние не сме тук в бизнеса Чичо круч, където е така бързи пари нали, да изкарваме, ами ние първо работим себе си, след това ние помагаме на човека от среща да бъде здрав и да бъде по-богат. И на мен това много ми допада. Нали, ти тогава, когато си променил човешки животи и себе си, тогава нали, израстваш нагоре. Иначе не може да се получи. И затова понякога се случва да си стоим на едни и същи нива. На мен също много ми хареса, как аз казах на Христос Волгаридис, нали, на времето още много отдавна не съм го виждала, трябва да си спретнем един семинар с него в Солун. Дай да не, айде, аз съм на вид. Айде, ще си организираме, ще го питаме А си имам от първото ми ходене в Солун. Че отдавна не съм го виждала, гледах му снимки тук. Време е да отскочим до Солун и да, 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 така, да мотивираме партньорите да постигнат едни минимални нива. Предполагам от 11 нагоре, нали, защото тогава тогава аз бях така, май от 11 нагоре отидох. И той казвам, добре, аз тук защо бронзов още съм търен? Той, и какво като си бронзов още? Никога, Тогава. Нали, можеш, години да си бронзам, нали? Имаш си доход, осъзнаваш се, променяш се. Цвете, Няма... искаш ти нещо директно. Значи, по принцип, а, ти, а, Дона, Uh, сте хората, дето много сте ме забавлявали със следното. Uh, като ви гледам вас профилите в фейса uh -huh. и вие се наслаждавате на бизнеса, пък всички останали като ви гледам, все работят някакви. Знаме, че... Вижте гас, от, аз от нямам... От ти си постигнал един резултат, който на този етап ти върши работа и ти е ОК, okay, и ти просто си живяваш мечтите. Това няма нещо лошо. Така е. Така е, така е, колко а си ми да вър... говорят, кой и каква зона на комфорт си влезнала ми, да, харесва ми да си влезна в тази зона, защото преди това съм се скъсала пък пренотралта, първите 6-7 години нямах почивка, в смисъл като се почне 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 и към, към 14-15 направих якия ми бърнаут, изключителното прегаряне, даже и във връзката не бях нормална там. А, въобще много-много бях е изморена вече от работа. Значи, гледай сега, ти, ти си много, много надъхана на темата духовност, аз също съм отворен по тази тема. Значи, не на празно Господ в Библията пише, че на седмия ден трябва да се почива. Аз не може. Аз на 8 -та година вече бях тотално, тотал щета. А, значи, значи, всеки един, като си купиш един телефон, Вътре имаш инструкции за употреба. Перална, прахосмокачка. Пише как да се употребява. Ние хората да. трябва да почиваме. Значи пола не е седмия ден. Нали, да не е събота точно, както е написано, защото това е а, нали, Така си го решили тогава, но просто ние трябва да имаме време за почивка, трябва да има време за работа, трябва да има време за живеене на този живот по начин, в който мислиме да сме окей. Okay. Така че и, аз сега, много насъчавам е екип, хората. Да. Да, да. И насърчавам да си почиват. Да. А, искам хората да са добре, искам хората да са отпочинали, искам хората да се чувстват окей. И когато някой ми каже, че бизнеса го натоварва, значи е време веднага за почивка. Да. Това е много важно. Защото, ебе, в, а, гледа в Япония, ако те фана да спиш по време на работа, шефът ще е да те поощри. Знаеш ли що? Хората мислят, един отпочинал работник е много по-продуктивен, отколкото ако не е отпочинал. Yeah. Това е много важно. В бизнеса човек трябва да си дава почивка. И другото нещо, което е, ти са казваш бронз, ама ти си, ти си наритала нещата една-две годинки в началото и си си а Не, 8, 8 годинки ги наритвах. Доста. А, не, 8, -8 годинки. А, и си е а, един чудесен а, резултат. А, но тук искам да кажа друго нещо. Си, това, е, това е много хубаво. Има така наречено причина-следствена връзка. Uh -huh. а, в, а, в този момент от а, живота ти си изиграла твоята си роля и сега голяма част от лидерите са а, на тези позиции, благодарение някъде там на твоето стартиране. Така че аз ти благодаря, че си стартирал тогава и се радвам, че не, не си решила да мислиш или да преспиш с идеята. Въобще не преспивах с идеята, веднага реших. Бях на 27 години и просто си а... търсих нова възможност и така, така че аз разказах историята. А, ти, си, ти, ти си имаш твой път, всеки си има неговия път. Значи радвайте се за успеха на всички. Когато вида някой, че завижда за успеха, той моментално казва, аз не мога да бъда успешен. Да, точно. Трябва да се радвате за успеха на хората. Всеки един от нас е различен. Едни са много ни кефа, други много ни дразнат. Не е нужно да харесвате всички, а, но, но а, всеки един трябва да бъде уважаван заради това, което е постигнал. Да. Така че аз съм благодарен и на моите спонсори. А, живи здрави да са. Благодарен съм на пътя, през който съм минал. Ама най-важното е, че дори тези, които те са те дразнели, ти си се мотивирал и си казал, аз ще го направя. А как да а аз не, не мога да живея да с идеята. Той да, да, да завижда и да спре и да си провали неговия шанс. Yeah. Значи, ако, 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 ако спрете, всички, кои, които са ви кали това няма как да стане, се оказват прави. Така че, а, просто си има и такъв път. Не само в във всеки бизнес, така, когато четете автобиографи, ще видите, примерно, Стив Джобс, он я не гледах, има слаби едно готино 50 факта за Стив Джобс. Uh, а, и, и uh, така дълги, авто, така разширена автобиография. Значи, не го вълняват от собствената му компания Apple. Да. Ти представяш да. какво? Това е право. И това е. човека намира сили, продължава напред, създава Pixar и uh, то е номер в индустрията, в киноиндустрията, в uh, телекомуникациите и в компютрите. Не е бил идеален, има е своите кусори, но нормално е. А, uh, бях един път чел една ние сте не може да си говорим до утре помежду, ама трябва да се да че. <съща> да, друг път ще направим още разговор, но да, поканим Бълълъл... вече определени нива, партньори, ще ги поканим да задават и те въпроси. Бях чел една много интересна история за Мак Тайсан. Той е имал някакъв матч и започна да тренира по сърдно лявата си ръка и се от това нещо треньора си. И он му казал, и е защо го правиш? Ами защото вика, тя е по-слаба. Той вика, ти ли си? Тренира си по-силната ръка. Значи, всеки един от нас има слаби, има и силни страни. Не се опитвайте да бъдете такива, каквито не сте. Аз, примерно, не мога да влезна в енергията на цитрина. Тя си е тя. Но аз мога да бъда себе си и да бъда Силен в други неща. Както тя е силна в други неща. А, Както си, тя е силна в компютрите, като... където ти си силен и където искаме обучение от тебе. С всички му техники и истории. А, а... Така. Значи, тренирайте силните си страни а, и просто не трябва да се отказвате. Mm -hmm. Радвайте се с успеха на хората и всичко се случи по най-добрия начин. Когато срещнете сътрудник, винаги му казвайте, аз някой ден се окажете прави, как, как кажете на ваш партньор това нещо, без да знаете. Следвай спонсора, обучавай се, бъди постоянен, по не се отказвай. тия всичките неща я казвам на всеки сътрудник ФЛР. И един път отиваме, само това ще кажа и завършвам, един път отиваме в uh, Казанлък и се окаче сервитора, дето ни сервира партньор на аз си казвам същите неща. И по се че той е партньор в моята мрежа. <laughs> uh, така че винаги бъдете искри бъдете готини, напред така, че да издигате имиджа на бизнеса и на компанията а, и ще видите как нещата се случат и при вас по най-добрия начин. Да. Просто трябва да не спират, да не се отказват. Точно така. Много благодаря а, за това хубаво споделяне, за цялата история. Оля, беше ми приятно. Цвети, <свят> ще се радвам, а, ще се радвам бъдеще да правим пак някакви такива неща. Да. А, и така. Да, и успешна година 17. за 15 март съм на среща за следващото инициатива, събитие, онлайн или наживо и ще Добре. се свържиме с нашия президент скоро от Солун да направим чудеса за нашите партньори. На мене ще бъде чест да направим нещо с него, защото той е човек, който хората трябва да се докоснат. Да. Така е. Окей, всичко хубаво. Много благодаря. Само да си запазиме тук едно хубаво запище и го споделям веднага с всички партньори да го гледат. Не, ще Защото се радвам, да е ни... гадеш и на запис. Разбира се. <сък> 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 Казвам okay. чао на всички и със сигурност след това, а, изгледат това твое споделяне, ще има вдъхновени и ще видим после една статистика колко лидера ще излезнат от тук. Много ще се радвам, честно да ви кажа. Аз много пъти хората ме питат. Може ли само и това да кажа при така, а, много пъти хората ме питат, тебе какво те вдъхновява да продължаваш то бизнес, ти вече караш Мерцедес, имаш добър доход, всичко е наред. вижте, има един много важен момент. Ние, минаваме процеса всеки път, когато стартира нов партньор от начало. Аз го изживявам. Това ме разбираш много добре и ти. Първите му претеснения на, 6%, а това ще стане, няма. После на 9% закрепи си го някак си там да стане на 11%. И му кажеш, давай, върте, стигнал си вече ли там, сестро, ти си, давай. Първата титла, о, вече стана първата титла, джуниор менеджер. Тоест, то процес, докато човека не го изкараш до а, uh, лидерските нива, ти минаваш със всеки един по-отделно. И това е нещо, което те вдъхновява. Да видиш всичките тези хора постигнали резултати. Това няма цена. Това не може да се опише с думи. Uh, това е едно усещане, което го пожелавам на всички вас. И много ще се радвам някъде в бъдещето, Примерно от 2300 година или 2028, 2025, не знам, някой да, да каже, попаднах на това, което направихте с цетелина и аз бях много мотивиран и сега станах платина, време на това видео. И аз много... да. Абсолютно. Абсолютно. Ние допринасяме да променяме човешки съдби. За мен това винаги е удоволствие и знаеш колко е. Прекрасно, великолепно усещането като спонсор, когато твоите партньори са на сцената и си взимат твоите награди. Аз живея за тези моменти, когато вече сме извървели пътя с партньорите и вече с са с големите дипломи, чекове, коли. Това е, аз всеки път, нали, едно е мое, моето събитие тогава, когато аз съм била. Много, много е велико. Така че, добре, ще направим още други. Okay, ще направим много първа. И така, мерси много. No. Чао на всички no. и правя стоп на... Здравейте на всички! Реших да направя едно кратко видео точно тук от пустинята на Йордан Ладирум се казва защото преди може би 7-8 години нашата компания LR по-старите партньори знаят имах една мотивационна програма за нови лидери или беше за нови органи дали или беше а, да дойдат в Йордания а, на Екскурзия там 4-5-6 дена. Не си спомням точно каква беше промената, беше много давна. И аз наистина много исках да го направя. Фокусът на това видео, което искам да направя за вас, това е предимно за партньорите, разбира се. Не спирайте да вярвате, не спирайте да постоянствате, не спирайте да търсите начин да осъществите мещите си. Практически аз пак съм тук благодарен на AOR, защото бизнесът, който имаме в момента с тази компания, ни дава възможността да финансираме това пътуване. Както знаете, като диджей, последните две години нещата са много зле. Като цяло в целия бранш, не само в България, по целия свят, този вид нали, дейности е доста от към мерките, но пък това не зависи от нас. Но от нас зависи да взимаме правилните решения, а пък разбираме дали едно решение е правилно от опита. А опита го разбираме на база взети грешните решения. Така че, приятели, моят съвет към вас е постоянствайте. Може и да успеете в ЕЛР, може и да не успеете. Както има хора, които са направили ресторанти и са фалирали, кафета фалирали, тели фалирали. Има хора, които обаче са успели. Проблема не е в бизнеса, проблема е в начина ви на мислене, проблема е във вашия фокус, вашата отдаденост вашата страст, която работите. Когато прави човек нещо с желание, с страст и скупнеш, за него няма никакъв проблем да в колко часа ще стане. Няма никакъв проблем дали го боли главата, дали да вънка е дъждовно, дали е на кеф, дали се скарал с жената, с мъжа или с някой. Той е просто отива и свършва работа. Затова истински ще успеете в Ever, когато работите с страст. Научете се да го правите и нещата ще се случат. Успех на всички! Благодаря ви много, че гледахте това видео. Вярвам, че ви било полезно. Обичам ви! Чао!